идват следващите поздрави към всички нас. Песента представя Мариус Тофи. Христодулос Сиганос е автор на песента, а за текста му е помагал и Валентино. Мариус Тофи, един от най-младите участници тази вечер. Аплодисменти за него. Ако искаш да е така, това е песента от Македония тази година. Ще я чуем в изпълнение на Васко Форти. Йован Йованов и Йован Йованов стоят зад музиката и аранжиментите на парчето, а текстът е на Елвир Мекик. Защо ме нема, защо со тебе не сумеј кажувај, излажи само, тој со друга, повеќе не спори, не продолжувај, лесно е сите да ги излажеш, но како на себе ќе си докажеш. Не можам без тебе, вака, не можеш и ти без мене, знам, ако сакаш да е така, продолжи, а јас ке признам. Не можам без тебе, вака, не можеш и ти